това видео ще направя едно кратко ревю на един типичен модел платформа, която може би е най-често търсената конфигурация, а именно 4,5 метра дължина, равна платформа, най-често предпочитана с затворено дъно. Това, което виждате тук, е Unidec серията на Martz, в случая 4,53 по 2,15 полезни размери. Тази, която в момента снимаме, с 2700 кг общо тегло, тежи 707, т.е. товари почти 2 тона на документи. Тя е оборудвана с 10 цолови колела. Размера на гумите е 195 на 55, 10 цола, като може да бъде опционално, без допълнително доплащане, оборудвана и с 13 цола с 195 на 50 гуми. Въпреки разликата в колажа обаче, височината, габаритната височина на двете платформи е абсолютно еднаква. Може би има разлика около 1 см, което е, разбира се, незначително. Оборудването, което е стандартно, е автоматично опорно колело, ръчна лебедка 1138 кг и 2,5 метра рампи, стоманени. Те са с товароподемност обща 3000 кг. Ето и другия вариант за изпълнение на платформата. Вече дъното е запълнено с алуминиев рифел. Тази серия платформи се предлагат на 3 дължини. 4,5 метра е най-малката от тях. Има ги на 5,50 и на 6 метра. Могат да бъдат вече от 5,50 и 6 метра с двуосни и триосни версии на 3500 кг. Тази конкретно пък е 3000 кг общо тегло. Два моста по 1500 кг. Martz като производител използват изцяло компоненти на кнот, т.е. осите и куплиращия механизъм за производство на кнот. Цялата серия платформи Unidec имат VDI сертификация. С закупуването на всяка една платформа получавате и сертификат по VDI. При 4,50 версията тези листове за пътеките са стоманени, а при по-дългите размери, вече 5,50 и 6 метра, са от 4 мм алуминиев лист. Какво е по-интересно и какво ги отличава от другите производители, като примерно Невядов или Гала, които са по-популярни в нашата страна? Тая серия платформи са изцяло от кухи профили. Тоест стоманена, заварена, горещо подцинкована конструкция от изцяло кухи профили. Ще се опитам тук да покажа. Ето може да видите отдолу. Надлъжните греди са кух профил, напречните също. Не са от най-леките. Тук имаме разлика от може би около 50 до 100 кг с най-леката такава, но пък имаме доста солидно изработено шаси, което благодарение на използваните решения с кухи профили е доста ниско, което позволява и по-голяма стабилност на самото ремарке. Като опции може да се поръчат допълнително подпори за задния край, задната част на платформата. Може да бъде оборудвана с изцяло LED светлини. Тук в случая единственото, което не е LED, са топовете. Различните цолажи вече ги казах като опция. Различните тонажи, те са 2700, 3000 и 3500 кг, като на 4,50 се предлага до 3 тона общо тегло. Цяло доста солидно изработена платформа и
при това на доста така конкурентни цени са. В случая тази, която е с мултиплекс, който е по-евтиният вариант за затваряне на дъното, е на цена от 8100 лева с ДДС, а другата, която е 3 тона, е с алуминиев рифел запълнена и е 8900 с ДДС. На 2 тона и 700, като тази с алуминиев рифел, цената е 8300. Струва си като модел. Имаме и различни дължини, имаме и различни тонажи, имаме и още различни производители, които предлагаме. Ако търсите платформа или искате да се ориентирате в пазара, заповядайте при нас, ще ви обърнем внимание и ще ви предложим най-адекватното за вас решение.